Скъпи зрители, след дълги седмици отлагане, най-накрая реших да си направя тези one-two bake палачинки. Това падна. Да, съжалявам, че трябваше да се стигне до тези крайни мерки. Не исках да завършват нещата така, но ето това е сместа. Както виждате тук, това е водата, където по принцип тук пише, че трябва да добавете сместа и водата в купа и ги разбъркайте добре с помощта на бъркалка, докато сместа стане гладка и хомогенна. Да, докато сместа стане хомогенна. Ще ги бъркам. За жалост нямам бъркалка, това е тази лъжица. Това е къде тази лъжица идва, нали? Да, зрители. Това е истинския живот. Сега вече... това даже вече е отворено. Аз си викам, нали, ще го сежа и ще кажа, това е истинския живот. Няма време, няма връщане назад. И да. Ама явно то вече е отворено. Така че... Мале... Иде бе. Още. Не. Абе да. Това е истинския живот. До после.